Здравейте, аз съм Данаил Чулаков, познат като Дидо Ди, и днес съм в студиото на VBOX и ще отговоря на няколко въпроса. Ако трябва да избереш само една необикновена кариера извън социалните мрежи, коя би била тя? Кариерата, която бих избрал извън социалните мрежи, със сигурност би била гейм дизайн, което означава да правиш идеята зад видеоигрите, а не да си този, който кодира игрите, и си имаш екипи, които отговарят за направата на тази игра. Винаги съм се мечтал да направя моя собствена игра. Както казах, в къщата на инфлуенсърите сте чули, че искам да си направя Escape Style някой ден. Това е част пак като от гейм дизайна, така че може би гейм дизайна. Кои биха били трите основни правила в твоя свят на Instagram? Ако можех да избера едно задължително правило за Instagram, то било да махна всички постове, които са хаштаг любов, обичайте се, само доброта и всякакви такива неща, просто са ми доста кринч. Това е моето правило, в смисъл, ще е по-така да сме истински, примерно. Добро утро с кафето, как? Това беше шега също. Ако имаш възможност да създадеш собствена социална мрежа, как ще се казва тя и какъв тип съдържание ще публикуваш? Моята собствена мрежа, която бих направил, би била свързана с, може би, игри. Хората вместо снимки имат постижения от игри, където пускат игрите и вижте аз какво съм направил. Минал съм този труден ачивмент, не съм спал 3 дена, за да играя тая игра, за да мина това. Нещо и това е съм като снимките се едно, нещо такова, може би. Не знам, не съм много мислил по този въпрос, но това е добра идея. Ако събереш всичките си последователи на живо за голямо събитие, какво би било първото нещо, което би искал да им кажеш? Няма да забравя първото събитие, на което бях преди години, 2015-та. Тогава имах думички, с които отварям всяко едно видео с ахой приятели, аз съм Дидо Ди, което до ден днешен вече не го ползвам, но това ми беше нещо, което исках да наложа, нали, ахой, да знаят, нали, че като почнах това съм аз. И бих им казал, понеже ми е малко носталгично, бих им отворил, ако всички са там и от едно време ме помнят и хората, които вече са ме забравили, ахой приятели, аз съм Дидо Ди, добре дошли в новото видео. Ако трябва да представиш своя живот с един хаштаг, какъв ще е той и защо? Хаштаг непокист, може би бих казал, защото не ми пука толкова много за мнението на околните, не ми пука за това кой какво мисли за мен. Честно да си кажа, съм доста вече дебелокош и съм един такъв непокист. Ако имаш възможност да се размениш с друг инфлуенсър за един ден, кой би бил този човек и какво би направил в неговата роля? Това е доста интересен въпрос. Ако можех да се разменя за един ден с някой ютубър, то това било най-вероятно PewDiePie, защото през години съм гледал супер много, искам да видя какво е през неговите очи да виждаш толкова многобройна аудитория. Най-вероятно е също като моето, защото това са просто едни цифри в един момент, но все пак бих искал да видя какъв е неговия жопък. Наскоро има и детенце вече, да му се честито на PewDiePie. И да, може би PewDiePie. Ако социалните мрежи изчезнат утре, какво ще е първото нещо, което ще направиш със свободното си време? Първото нещо, което бих направил, е да изляза навънка, малко да се разходя и най-вероятно да отида да играя някой от хобитата ми, примерно един Airsoft. Няма да ми пука за никакви снимки и работи, няма да имам 1000 камера на главата, с които трябва да снимам, и камера на оръжието и камера не знам с къде. Просто бих енджойнал играта повече, може би. Аз бях Дидо Ди, надявам се да са ви харесали моите отговори в шоуто на VBOX. Ще се видим отново в следващото видео.